да вземе един такъв съд, той ще се посложи малко габаритчета нещо. Добре, аз път не си мога да я караш на нафта. Дали он излезе на нафта? Он не беше специален курс. Колко караш? Не знам. Ток или нафта? По-тук на ток малко. Или вие тук къде ще ги редите? Защото става пара, той трябва пара от време там. Това не паше бе, няма как го карам. 14-25 да виждаш. Ще го бракува да е. На 14-0 майна. Нещо ги работи. Че 13-25 си е пел песента отдавна. Аз това направо ще остава в локалност, ще мине в локалност. Това ми е добре. Викаш да е готов за утре? Тук ги редим, тук не е локалност. Той на нафта си дига 8 професионали вътре. Чудесно. Той иначе няма как да разблокира сега. Имате ли някакви норми за нас? Не знам, още не са ги дали. Той резервара ме 120 литра. Добре. Ама сигурно ще има нещо. Не ще има. Дай го, Марио. Обаче колко извъртял гумата? Не бе, много са маневрени, много са кръщи там. И тия хромирани там. На дизел имаш ли хидравлик? Не, пуснеш режима. Защото гледам така с озор върти. Ако не е поставил режима. Обаче като пипа с каквото колко се е напрек, обаче 15 мога да има. да. Ама той пъше ние с... Това не е град, сега сам ще кара тази 5-15. Що? Ема Митко ще те каже на школа. Така ли? Той пък коя ще взима? 16.06. Чудесно. Ей, сега трябва да снимаме наряда. Защото ще е моментален. Да, първи ден. Абе, огледалата ще си ги сваляте ли? Не. Те са електронни, джойстик. Отмътват